Здравейте, хора! Похарчих си почти всички пари. Ето за този чип. Сега ще ви кажа. Този чип ми струваше твърде много пари. Защото направих клип как да забогатея в Стар Парк. Но да съм го качил. Знаете ли защо? Защото телефонът ми бъгна. И това, докато снимах, това спря. И е снимал само 2 минути и 15 секунди. Това е много тъп. Добре, представете си само като го купувам. Моля ви. И да няма после коментари, ама защо не си го върнал? Защо не си го правил? Имам 4 абоната, кой ме гледа? Имам 4 абоната, кой ме гледа? За кой да го връщам? 50 абоната казах, правя гивъвея. Няма как, човече. Хора, няма как да дам 20 000, защото клипът тъпят. Клип спря. Аз можеха да ми купят колата и аз като най-тъпия човек излезнах от играта, за да проверя. Вау! Много яко. Твърде яко. Моля ви, вижте колко се трудя. Абонирайте се за канала с камбанката и оставете един мъщен лайк. Хора, не дайте ме излагайте. Не рекламирам други, бе. Много реклама, човек. Това ще трябва да го изрежа. Аз пък не знам как се реже. Не ми дал да пипам, но... Мразя така, когато става. Дайте, нека да започваме. Но моля ви, представете си само как го купувам и излизам от играта и се радвам. Моля. Много тежко лаги. И е доста бърз. Много тежко поставям лаги. Ау. Не иска да завива. Ау. Много лошо. Много лошо. Така, пускам нея за 15, защото я купих 12. Така, не хиляди, а милиона. Дадех милиони за тази кола. За какво? За кола? Сигурно се питате. Кола? Защо си дал 12 милиона за кола? Защото трябва да гледате се нещо. Не да гледате как чоплят сепки и много ми е яко. Вече ми я купат сега. Забравих да кажа. И това видео е за да запогатеме. Шадо. Букуко. Се ми излизат, когато не трябва. Що качвате сега клипове? Искате да ми изтриете акаунта в YouTube? Много искат. Колко я пускаш? Добре, хора. Не знам какво става. Не ми я купуват. Аз купих на ония човеката. Как се възбуди. И ще изкарвам пари. Големи пари изкарах. 0 лева за са. Изкарах 0 лева.
Ще пусна за 13. Кой купи. Ще съм на профит. 1 милион. Хайде за 14 да съм на профит. Поне 2 милиона. Не съм ли прав? Леле. Този часовник ще ме побърка. Наистина ще ме побърка. Побърках за малко. Така. Абе, хора, вижте, бе, има и сиренки, бе. Сиренки има, бе. Купувайте. Буквално, верно, ще ме купуват. Ето ли сака ще го направя? Ако направя бартер, моля, не ми говорете, че е за друго клипа, но аз ще направя бартер. Няма да направя, просто не на тебе, защото си беден, на тебе може би, за... Не, защото пари не съществуват в играта. Да. Така да видим сега купили. Не, аз е... Тука... аз е, бе. Ама да ми показва профит. Че изкарах някакви парички. Остана, бе. Коста тука. Ай. 10 милиона. Чакай малко, бе. Това май даже не са 10 милиона. Това. Това па е 1 милион. Бе, айде. Аз изобщо няма да имам профит. О, не. Хора, ако направя бартер, не искам да ми се съдите. Моля ви. Защото трябва, защото съм беден. Ай. Не искам сърдиш мене се. Сега не искам никой да се сърди. Ако направя бартер. Но наистина, не дейте да се сърдите, се разсърдите. Те направих един прът. Прът ми е в устата. Извинявайте. Път. Поне този клип да направя барт. Моля ви. Само този клип. Само този клип. Добре, знаете ли колко ще пусна? Ще изкарам профит. Почти нищо. Почти 1 милион. Даже 1 милион профит ще изкарам. Да нам я купат. Абе нещо, тук обеднях. Тъмън казвам обеднях и на някаква яка кола. Ще мина в друга държава. Какво да прави човек? Ще мина в друга държава. Само такава и баба. Да гледате. Извинявайте, защото исках да направя бартер. Знаете ли къде ще влезнем? Хората от другите канали първо къде влизат? Разбира се, че влизат само да намера. Извинявайте, че чухте това. Просто така. Индия трябва да намеря. Индия. Марокко, Португал,
Трудно ми е. Туркиш. Не се ходи Турция. Ще отиваме в непознатата държава. Тоест, че няма държава. Много малко хора. Съмняваме. Дали изобщо само ще има някой смел. Съмняваме много. Хора, абонирайте се за канала и оставете един мощен лайк. Моля ви. Много ви моля. Чакай да увеличим малко, да чувате малко бръмчене. Не само да се представяте бръмчене. И полека. Не. Гледа как ми залаги. Лаги. Има хора. Нали са богати? Нали пък само се преструват? Дай да видим, да трябва да се шакопът ли тука? Не толкова. Не толкова 13. Толкова 13, че другото 13 не става за 13. Оле, аз направо изкарах ключета бомба. 45. Кой искате от момчето, бе? Свизава ефтино. Па вие искате още и още. Натичам. Не го взимам. Ехай го. Аз не съм надисал. Изхилява се с да пътина. Странно. Много странно. Никой ли не е идва тук с готина кола? Може и Барт. Колата. Те не гледат колата, гледат дали е красива човек. Май няма да изкарате пари, ако не следвате това. Навикът. Карвам ви. Но сега... Ето ти. Не знам. Ето тачка. Моля клипа трябваше да спира човек. Там тръгнаха ня купуват. Купуваха я, аз гледам. Тъна бараварката. Чуй, има сиренки. Купите ли? Колко не? Той е от... Пиши ми. Тук пиши. Айде за 100. Ще продава за 200. Шо? Пихля.
с хора. Опа, излезнах. Телефона ми е стар модел за това. Леле! Може тази кола и да запаза. Мики Маус. Ха. Кой искаш, Мики? Мики. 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 Изчезна цената. Пускаме. Това ще изкарам. Трябва да направя леко стрес. Нямате. Става ли поне толкова? За 1995 кола. Добре. Последната цена, която ще пусна е 9. Не, по-добре да се стане. По-добре да се чуе. Много ще стане. Много ще стане. 10. Ще я купиш ли? Свалих много. Топ. Купете някой. Търся, купи мене. Купи мене. Да. Чакай, Къде? Талко кола, да сумка има. Не. Така. Пусни за 75 часа. 75. Чакай, как пусна за 80? Не ми каза, че ще пуснеш. Леле, той е луд. Може би ще я пусне. 80 к. Той е пук. Остане и избег. Много си. Много луд си, бе. Не. Много бъга в телефона това, бе. Не знае. Няма левка. Да я бе. Айде да ви покажем как се правят дизайнки. Ще направя един дизайн. Ще го продам повече от 11 милиона, разбира се. И спира видеото. Знаете ли какво? Няма да ви пала изобщо. Спирам видеото, правя дизайна и пак го пускам. Ето го и крайният резултат. Харесва ли ви? Пишете долу в коментарите. Сега е време да я продам. Да, продам или не? Според мен трябва да продам. Хора, за сега нямам никакъв профит. Дори от левте. Аз съм на минус. Минус 12 трилиарда. Аз като казвам трилиарда, казвам режа тези въжета. И хора, извинявайте, и хора, почвам да качвам и как играем матч. Да знаете, яко парти ще е. Стига, баш сега ли няма беги?
Това е хубаво. Не съм видял дали има настройки. Ако няма, ще да изсложа. Да покажа една лека настройка. Човече, вие видяхте ли как го бъгна? Леле, как бъгна. Хората където гледат от другите телефон, какво правят това съвсем близко в страни. Пускам. За 20 минути. 20 минути. Разбудил на човек. Всяко на няколко пъти. В Англия бай да не ми купат така. Не вярвам да не стане. Защото в Англия такова е почти най-известната. Имат петичка, бе. Петичка и шумичка и важно е да я купат. И трябва да намали цената. Много, 15. 5 милиона 6. Това става много ефтино. Сега да видим бахте. Човече, само така на каратията. Аз имам същото баба. Трябваше 195 крона. 100 взимам баба. Иначе, пак ще го. Това запознам колата. Вижте какво става. Чакайте малко хора. Ето хора, пак започва. Той е нарочно ли ме бута, бе? Ей, ще чупам очуната. Някога хората са били много идеални. Сега са тъпи. Помислих си, че имаше дизайн. Леле, баш мен той гледа да бута се. Не, човек, знай, що се прецаква? Не се прецаква. Какво става? Ето я. Той тя се бута. Затова е така ще. Така това ще спе. На тебе. На тебе може. Що? Ще кажеш? Съжалявам, че да говоря просто явното ви човек. Хора, никакъв профит, нищо хубаво да ми се случва. Преди 2 минути, как хубав. Влазех и телефона ми се изключи. Сигурно Мартън ми праща. Старт! Изколко. Сега ще приема. Хора! Съжалявам, че трябва да го кажа. Много съжалявам. За съжаление трябва да спра клипа. Но много съжалявам. Аз не съм виновен. Играта е виновна. Защото първо точно аз казах на едно че ако иска да бъде намазан, той мина и играта му дръпна всичките пари и не ми взе колата. Нито на мен не дойдоха парите, нито на него.
Играта е виновна. Затова чао на всички. Опа. Наистина, чао, чао!